Знаете ли как собствениците губят хиляди левове още преди да са продали имота си? Причината е една – грешно ценообразуване. В момента пазарът не е толкова еуфоричен, колкото беше през 25-та година. Купувачите са много по-внимателни, а общността постепенно отстъпва място на реалността. Но това не означава, че пазарът е спрял. Напротив, сделки има и имоти се продават всеки ден. Разликата е, че днес се продават правилно оценените имоти. Когато един имот излезе на реалната си пазарна цена, обикновено се продава в рамките на 1 до 3 месеца. Когато е под пазарната цена, дори и за седмица или две. Проблемът идва, когато собственикът реши да тества пазара с по-висока цена. Ние правим анализ, даваме реална оценка и показваме какво се случва на пазара в момента. Но понякога желанието за повече надделява. Имотът се пуска над пазарна цена. Резултатът – огледите са малко, запитванията намаляват. Ако се стигне до продажба, това често е въпрос на голям късмет. Докато собственикът чака този късмет, минава най-важният период от продажбата – първите седмици. Тогава обявата е нова, тогава интересът е най-силен, тогава активните купувачи я виждат за първи път. След това сваляме цената до реалната пазарна стойност, но често вече е късно. Имотът е стоял твърде дълго на пазара и купувачите започват да си задават въпрос: защо още не е продаден? Тогава пазарната цена вече не е достатъчна. Налага се да слезем под нея, за да върнем интереса и да стигнем до сделка. Затова най-добрата стратегия не е да преследвате най-високата цена. Най-добрата стратегия е да излезете на пазара на правилната цена още от първия ден. Защото пазарът винаги плаща реалната стойност, а не желанията на продавача.